Днеска ще говорим на съвременна тема, но преди това ще прочита няколко стиха. Мълчание. Написаното в младини майка ми унищожи. Наказа ме да бъда жив, да пиша днес. 60 годишен. Словата ми тя изгори. Да бъда жив. Но безсловесният нима е жив. Прегърбени в мълчание и днес прегърбени мълчим. В едно с аритмията на сърцето. Стихът в аритмия звучи. Кратка памет, дни еднообразни подреждат кратки строфи, бедни рими, болен стих. Охрид. В Охрид съм. По улица с кълдъръм от Самуиловата крепост слизам. Еркери и стрехи тежки под мен постилат сенки. Събулено едва в мъгла езерото пази своята синева. Познала ме, към мен се стрелва лястовица. Тук всичко е познато. Тук някога съм бил. Долавям дъх на биле, на бяло платно и биля. Тук някога съм бил войник на Самуил.